Да коментираме обаче страната на бизнеса, приемат ли работодателите новите мерки и необходима ли актуализация на бюджета в разгара на четвъртата COVID вълна. Ще коментираме сега с председателя на Асоциацията на индустриалния капитал в България, Васил Велев. Здравейте! Здравейте! Новите мерки, ограничителни или стимулиращи? Как ги приема бизнес? Всъщност, ограничението в момента за работа на заведенията, на ресторантите, 50% от капацитета, и новото е, че ако всички, целият персонал е вакциниран и клиентите също, тогава може капацитета да е 100%. Тоест, това е една насърчителна мярка за вакциниране, но според нас тя няма да проработи. Тоест, не говорим за затягане на мерките, по-скоро за разхлабване в случая. И може би някои колеги не са разбрали за какво точно става дума и са побързали да възразят. Но по този начин едва ли ще се ускори вакцинирането. По-скоро трябва една по-агресивна рекламно-информационна кампания. Да даде статистика сред боледуващите в болници, колко от тях са вакцинирани, колко не, ще се види, че над 90% от постъпилите в болници са невакцинирани. Да. Същото и с по-тежките случаи. Просто ако трябва и томбола да се организира, вие помните, имаше време, когато всички купуваха и търкаха билетчета, как може цяла една нация да се разболее от хазарт, а не може една нация да бъде убедена да се вакцинира. Ето, по същия начин, по същите рекламни и информационни средства. Понякога усещате ли, че бизнесът се използва за цели, които са в страни от неговите първоначални задачи, така да кажем? Тоест, използва се бизнеса, за да се стимулират хората да бъдат вакцинирани. Бизнесът има интерес да съдейства за това. Ние сме обявявали и обявяваме различни стимули, като започнем от пряка парична такава подкрепа и приключим с повече дни отпуски и така нататък. Има ли такива практики, действително? Да, те са масови, но това не помага достатъчно, ако в информационната среда има колебливо отношение към ваксините, включително от самите лекари. Просто трябва една сериозна информационно-рекламна кампания да се проведе на национално равнище, за да се убедят повече хора в потребността от вакциниране. Да разбирам ли правилно обаче, че на този етап тези така наречени нови мерки не притесняват особено бизнес? На този етап самите мерки не, но липсата на актуализация на бюджета да. Защото кризата не си е отишла. Тези така бодряшки изказвания, как има голям ръст в икономиката за второ тримесечие, той е голям ръст от ниска база, защото по същото време миналата година имаше голям спад. Този голям ръст едва компенсира онзи голям спад, но кризата още не си е отишла. Проблемът е, че тя е на петна. И ако не попаднеш в петното, си мислиш, че няма криза. А петното, като попаднеш, е много страшно. Например, ако няма актуализация на бюджета, обаче, кои ще са секторите, които ще са най-засегнати? Секторите, които са най-засегнати от кризата, са известни. Това е туризма във всичките му разновидности. Хотели, ресторанти, туроператори, екскурзоводи, свързаните с тях транспорт, както автобусен, така и въздушен пътнически транспорт. Всъщност най-пострадалия сектор е въздушния пътнически транспорт. Особено чартерните полети. Те имат 80% спад. За авиокомпаниите обаче са предвидени пари в тази актуализация, нали така? Това е нещо ново. Най-накрая са предвидени в актуализацията, заделени са 30 милиона, които, разбира се, са крайно недостатъчни, но е много повече от нищо. Защото, пак повтарям, това е най-пострадалия сектор, но понеже той не е толкова гласовит, някак си остава по-незабелязан. И понеже не му е забранено да лети, но тъй като няма пътници, те не летат. А поддържането на готовност за летене, персонал, самолети, то е свързано и със сигурността на хората, е много, много, много по-трудно. И една приземена компания е много по-трудно излита, отколкото един затворен ресторант да отвори. Макар че това също не е лесно. Част от политическите сили обаче казват, пари ще има, просто не по този начин.
Съгласни ли сте с тази теза? По кой начин? Ми, чрез преструктуриране на разходи, чрез взимане на пари от министерствата, от тук, от там, ще се съберат пари за подкрепа на бизнеса. Допускате ли, че тази теза би могла да е вярна? Тази теза не е вярна и тя издава неразбиране какво става изобщо. А пак повтаряме, има сектори, които се възстановяват много добре. Управлявани от мен холдинг има двуцифрен ръст прямо не 20-та, спрямо 19-та година, предкризисната. И аз ако чета само неговите отчети, ще кажа край, отваряме шампанското, излезнали сме от кризата. Но секторите, които ви изброих, могат да продължат текстила и облеклото. Всъщност официални дрехи, хората, седейки си вкъщи, не си купуват. И там една трета от компаниите са спряли или пред спиране. Свързаните с туризма, сувенири, например, занаячи, търговци. Дамите си стоят вкъщи всеки ден, не се парфюмират. И затова розовото масло тази година залежава и беше произведено по-малко. Този сектор също е пострадал. Тоест има такива петна, които кризата въобще не е отминала и няма и да отмине скоро. Туризма, въздушният транспорт, той ще се възстанови още няколко години. И за тези сектори е нужна подкрепа. Подкрепата всъщност трябва да е хоризонтална. Тя трябва да е функция на спада на продажбите. Така както се прави в културните държави, както се прави в цяла Европа. При спад на продажбите и оттам по-малък работен ден, непълен работен ден, отсъстващия доход се поема от програмите. Тоест за времето, което хората работят, предприятията им плащат. За времето, което престояват, защото нямат работа или защото им е забранено да работят, програмата, държавата поема този отсъстващ доход. На финал... Плюс, много е важно, извинявайте, плюс подкрепа за фиксираните разходи на компаниите. При спад на продажбите по-голям от 30%, независимо от сектора, временната рамка на Европейската комисия казва, допустима държавна помощ е подкрепа на фиксираните разходи на компаниите. На финала ще може ли съвсем кратко да кажете, ако тези 430 милиона не бъдат получени от бизнеса, бюджета не бъде актуализиран, какво ще означава това за работодателите от нас? Моля ви с едно изречение. Това ще означава пропуснати възможности, фалити на компании, под трудно възстановяване, по-бавно възстановяване, по-бавен ръст, по-малко приходи в бюджета, по-нисък стандарт, изоставане от останалите европейски страни. Вижте, ние имаме огромно фискално пространство. Моля ви, финални думи. Ние сме в челната тройка по най-малък дълг и по най-малък дефицит. В същото време ние сме иззели в бюджета повече средства в резултат на инфлацията. И сега се чудим дали да ги върнем тези повече иззети средства на хората или да си ги държим, да ги складираме, за да станем още по-голями отличници. Благодаря ви много. Тезата ви стана ясна. Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал в България.